Представям ви състезателен брояч на Preston Innovation Triple Clicker Counter. Ето какво представлява и самият брояч от Preston Innovation, като това е много компактно съоръжение, което ние можем да използваме през състезателния риболов за броенето на нашите риби или на нашият колега, който ни е отляво отдясно, като натиснем самите копченца. От какво е съставен самият брояч? Той е съставен от 3 независими по-малки брояча, които можем евентуално да варим, да махаме и да слагаме. Ето по този начин. Точно така. Снабдени с много хубави удобни копченца за натискане. Също тук имаме една връчица, с която можем да си рестартираме нашите цифрички, да ги занулим. 6700. Ето така по този начин. И следователно с копчето цъкаме и добавяме рибки наши или на колегата. Доста е лек самият дизайн, много е удобен, много практично е измислен, като в комплекта идват и втулки, с които ние можем да го поставяме на различни платформи или столчета. Това си е стандартната, която трябва да я махнем този пръстен, за да получим Fit 36, това е за Fit 30. Тук имаме диаметър 25 за по-малките и евентуално квадрат. Тоест, с тези различните втулки ние можем да поставим този брояч на абсолютно всеки един стол или платформа. Тези броячи са предимно направени за състезателните риболови, за да можем, пак казвам, да следим или нашите рибки, или примерно на колегите около нас, за да знаем долу-горе къде се движим. Като, разбира се, не е изключено да се използват и при нормалните типове риболови, за да си броим различни, примерно тук може да броим шарани, тук каракули, тук платики и така нататък. Можем общо взето и целият да го разглобяваме. Прикачното можем да си го оставим примерно на нашото столче. Това можем да го носим отделно, за да не ги нараним. Слагаме си го, заключваме, махаме следващия, добавяме го. Вариантите са много, според зависи нуждите на дадения риболовец. Банда, представих ви Triple Clicker Counter на Preston Innovation, с който ние можем да следим какви рибки ловим или нашите колеги.